Трябва да дадат хората. Айде бе, фаная бе! Он сега че го лаши. Аре бе, как на полу? Ай, гол, те го гол. Браво, бе! Аре бе! Е, пуши на дуспота! Тук се прави фалсова, но няма да направи. Его. Няма. Айде, планка. Деби, измислените работи. Айде, за си, Дани, бе! Его, дай сега. Тик, тик! Те това е добра, но нас кога че е фърт? Браво, бе! Айде, бе, дигни там, бе! Дени! Айде, бе! Айде, бе, бой, бе, момче, бе! Браво, бе! Дени! Пами напред! Няма бе, момче, куко! Много е хубаво! Е, бай, ба се, бе! Се! Айде, бе! Айде, бе! Айде, бе! Е, го. Негове, не му се плаши, бе! Негове! Последното беше урата. Два пъти и третата от лун. Ева, три и край. И до там. Да си вкара тук. А, давай, да! Давай, да, да! Айде, бе! Айде, бе! Айде, бе! Айде, сега! Тук не го бъде. Браво! Айде, бе! Браво!
Ай сега! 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 Ай сега!